Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Да е ту трик. Линк в описанието. Здравейте, бича, аз съм Преслав, ето от Рите Иванов. Добре дошли в Learn to Fly 3. Тук с нас е Калинка Линка, нашата любима героиня, която се оказва, че много обича пингвинчета. И сега трябва да понамалим малко звука, защото звукът е скандален. Да речем, ето така ми харесва. И да, ето така ми харесва. Ами да започваме тогава. Нова игра, ако му цъкна човката... Не! Прецакаме! Добре. Shameless ад. Получихме бонус точки за Shameless ад. Sell out ад. Така, гейм мод. Имаме само стори гейм мода, предполагам, че пак трябва да се научим да летим. Имаме гейм слотове, уха. Oh shit, Penguin NASA! Знаеш, че нещата започват добре, когато сте в Penguin NASA. Това са суборбитални траектории, което тестват между другото. The Moon! О, не! До Луната ли ще трябва да ходим? Никой не съм играл Learn to Fly 3. То се опитва да стигне до Луната. Колко е сладко. О, не! О, не! А, не, това е баласт, който трябва да пробива разни работи. Се опитва да стигне до Луната, струтил. Един китаец едно време се е опитал с колело с фойерверк и е умрял. Не е смешно. Това ще гръмне, нали? Естествено отбор. Да, естествено отбор. Ще го изпие ли? Виж му очилата как се имат на Vito Tix. Like flying, but up. Това е момента, в който Джаксън разбра. Това е нашия пингвин. Ох. Оле-ле. Окей. Имаме пружина. Ще се опитаме да стигнем до Луната с пружина. Не може да си подобрим макс лифта. Не знам. Ден едно. Окей, така, ами... Предполагам, че няма много какво да пробваме. What the fuck, пингвин? Това изглеждаше нереалистично. Направихме 11 парички. Само лаунчер ли имаме за такова? Сигурен съм, че не. Може да подобрим койла, така. Време е за апгрейд. Ха-ха, аз исках да апгрейдна повече. Сега ще летим повече. А може да го продадем? What? Добре, да пробваме. Чакайте докато скоростта ви падне под червената зона преди да използвате бустове. Сериозно ли? Посетете бонус магазина за перманентни апгрейди екстра, така. Готови сме, хайде. Виж облаците. Е, пингвин, дръж се. Добре. Поставихме нови рекорди. Нови висини в пингвинчестата история. What the fuck? Така, имаме... Още ти имаме стейджове, ще правим ракета! Велико! Имаме балонче! Ще летим с балонче! Не може да го апгрейднем. Това е велико. Blowout sale. Това е като sellout blow. Но blowout... Как ти иде? Балончето ни мина. Може ли да глайдваме? What? Защо дори не стигнах до земята? О, рекорди, 21 парички. Така, имаме бустове. What the... Auxiliary ракети. Може да ги подобрим, нали не? Вау, Learn to Fly 3, това не го очаквах. О! Нямам идея дали трябва да ходим настрани или нагоре. Сериозно, объркан съм. Така. Airtime, max speed. Добре, значи имаме височина,
Време, което сме прекарали във въздуха и максимална скорост. Окей. Аха, ето виж, можем да си направим тяло на ракетата най-накрая. Може да летим с кофа за муко. Мисля обаче да летим с кашон. По-ценово ефикасно. Я да видим какво има. Топ, максимална скорост, тежест. Стейдж слотове. Но това има слот за два буста. Кофа за букукитис. Но нямаме пари за ракети. А, трябва ни още паричка. Както и да е, нищо. Нека летим с кофата. Сигурен съм, че това е. Това е. Той има банан на главата. И виж, как го такова? Не, ние се борим срещу елементите, за да се качваме нагоре. Това ще се размажем в кофа за букук. Живи сме. Живи сме. Спестиха ни го. Погледни ми облачетата как са. Motion blurнати. Тежко, вау. Тази кофа за букук. Може ли да я апгрейднем? Не искам. Дай ще продам. Връщаме си цялата цена. Опа, не. Добре, така е добре. Нека да пробваме кашона. А по-добре максималната му скорост. Виж, може още един балон да сложим. Имаме два балона и може да подобрим auxiliary ракетите. Гледай, сега сме legit. Гледай, пружината не е по-добра. Пружината е бизнес. Давай. О, минахме чайките. Имаме аборт бутон. Виж, маха се с такълцето да някакво хвърчило. Вау, пак поставихме невероятни рекорди. 55 парички. Мога, ама не искам. Мога ли да го сменя? О, Дюд Кенън! Дейм Дениел! Но не може да го апгрейднам. Тези балони вече мога ли да ги правим на нещо друго? Не, балоните ми харесват, няма да лъжа. Аз съм фен на балони. Знаеш ли, апгрейднахме кашона. Апгрейднахме. Ами... Нямам идея как ще отидем до Луната, честна дума. Мисля, че... Това е много трудно. Да, тук може да си правим перманентни бонуси. Като например имам 310 парички Boost Income Increase the Money. А да, това ми харесва. Даже може да го апгрейднем. 100 точки. Money Multiplier 1.05. Я да видим. Premium Spring. Мисля, че парите са оферта. 1.2. Не, на 1.12 сме в момента, което са 12% бонус пари. Което е супер. И имаме upgrade boost beyond the regular max level. Уха! Още, това защо не го направих? Всеки ден щеше да ни дава бонус точки. Щеше да е добра инвестиция, няма значение. Нищо. Така, има 53 пари. Искам да продам тоя кашон. Не, нямам пари за още. Така... Дюд Кенън е много труден. Аз ще го взема. Мисля, буквално трябва да го нацеля. Окей, сега ще го избалансирам. Добре, така... Оооо! Тук експлодирах. Нямаме достатъчно делта ви, за да се качим нагоре. Няма достатъчно делта ви, пичо, няма. Просто няма делта ви. Така, Airtime Max Speed Bonus Earnings. Какви бонус earnings? Да, бонуса. Добре. Важното е делта ви да има. Дайте да сменим кашона. Ejector Seat. Не, нямаме пари.
Нямаме пари. Да, не може да си го купим. Все още сме само на кашан. Няма проблеми. Какъв капитализъм, бе? Капитализъм. Едното нещо. Така ли? Не го видях капитализма. Даде ми тука бонус точки за капитализъм. Да, да. Добре, дайте да избалансираме пак това. Да го направим хубаво. Путате капиталиста. Давай ракетките. Давай. Давай. Делта ви. Делта ви. Виж този облак. Да. Altitude reach, нали? Ама това са някакви хиляди метри, виж. Мисля, ние сме тежко нагоре. Хоризонтът се открива отново. Куд? Да видим. А, не. А това са бонус точки. Smartwatch. Оу. Вау, какви неща може да правим. Къстъм. На. Добре съм. Добре съм за сега. Искам да си паза бонус точките. Благодаря. Сега искам да променя кашона. Искам... Кое е най... О, шит, много ме дразни, като прави така. Сега искам да видя най-хубавото какво е. Space Shuttle. Damn, Daniel. Добре, нека си взем футьойо. В смисъл, футьойо е футьойо. Така. Stage slots 2, boost slots 1. Не мога да го подобря, защото строя колкото футьойо. Повече от футьойо да. Нищо сега с футьойо ще сме по-аеродинамични. В смисъл... смятай... В смисъл, това трябва да е много преебана работа, за да си по-аеродинамичен с футьойла. Той, като стигнеш най-отгоре, те изстрелва. Като тръгне да пада, те изстрелва. О, това е много оферта. Да, е, това е бизнесу. Харесва ми футьойла. Play more! Вау! Ще играем още пичвено в следващия епизод. Това е Learn to Fly 3. Ще разберем скоро дали пингвинчето ще успее да стигне до Луната. Аз бях Преслав Тритиванов. В любезното присъствие, разбира се, на Калинка. И до скоро!